Не ви ли се случва да почувствате как сърцето ви спира или нарушава ритъма си на биене? Обикновено това е свързано с краткотрайни екстрасистоли, но понякога може да се дължи на упорит здравословен проблем, каквото е състоянието предсърдно мъждене. За да разберем повече за него, за това как може да бъде диагностицирано и лекувано, разговаряме с доктор Антония Кишева, кардиолог в клиниката по неинвазивна кардиология на Варненската университетска болница Света Марина. Всъщност трябва малко да обясня, може би първо за анатомията на сърцето. Той има 4 сърдечни кухини, ляво и дясно предсърдие, лява и дясна камера. Нормалният синусов ритъм се заражда в дясното предсърдие и се разпространява към ляво предсърдие и към двете камери. И обикновено има синхрон между съкращението на предсърдията и съкращението на камерите. При предсърдното мъждене настъпва абсолютно асинхронно съкращение на предсърдията и това съответно води до неравномерно съкращение и на камерите. И за предсърдното мъждене можем да кажем, че то е най-честата сърдечна аритмия. Хората могат дълго време да не знаят за това състояние, защото то може да се наблюдава в продължение на кратък период, през който да не бъде уловено и диагностицирано. Може обаче да има и рецидивиращи прояви и дори да се развие хронично. Предвид факта, че предсърдното мъждене няма силно изразена клинична картина, кои са първите симптоми, които трябва да насочат пациента към да потърси медицинска помощ? Пациентите най-често съобщават за прескачане на сърцето, за сърцебиене, чувстват, че сърцето им е спряло и пак тръгва. Други пък усещат обща отпадналост или усещат, че се изморяват много лесно, не могат да вършат обичайните си дейности. За съжаление, наистина една част от пациентите нямат симптоми и заболяването се манифестира първо с някои от осложненията на тази аритмия. За съжаление, осложненията са тежки. Най-често това е мозъчният инсулт. Всъщност 30% от мозъчния инсулт са свързани точно с предсърдно мъждене, запушвания на други артерии, на крайниците най-често, на бъбрека. Възможно е и просто с прояви на една сърдечна недостатъчност. Но в европейските препоръки за лечение на предсърдното мъждене е заложено да се извършва скрининг, т.е. да се прави кардиограма на всички пациенти на възраст над 65 години, които посещават по една или друга причина личния лекар, за да се избегне това асимптомно протичане. Като повечето сърдечно-съдови заболявания и предсърдното мъждене засяга най-вече хората в напреднала възраст. То е един вид резултат на функционални изменения и нарушения в сърдечната дейност вследствие на други заболявания, прекомерна употреба на цигари, алкохол или дори вследствие на вирусни инфекции. Това е аритмия на напредналата възраст. Около 3% от населението над 20 годишна възраст страда от предсърдно мъждене, като честотата се увеличава и на възраст над 80 години вече 20% от населението са имали или имат епизод на предсърдно мъждене. Как се диагностицира? Диагнозата се поставя най-лесно, като се направи кардиограма. При част от пациентите обаче пристъпите не са много продължителни и може в момента, в който отидат при лекаря да са в нормален ритъм, да са имали аритмия в друга част на деня. В такива случаи, ако имат симптоми, се препоръчва да се постави холтер. Това е един апарат, който записва пулса прави кардиограма в продължение на 24 до 48 часа. Има и други устройства, но те са по-трудно достъпни, които могат в продължение на месеци, години дори да записват кардиограмата на сърцето. А какви са методите за лечение? Само медикаментозно или може веднъж завинаги този дефект да бъде отстранен по хирургичен път?
методите за лечение са комбинирани. По отношение на медикаментозното лечение, най-важното е да се извърши профилактика на осложненията, на емболичните осложнения. И на следващо място вече да се търси контрол на сърдечната честота или да се възстанови ритъма. В последните години се развива един нов метод за лечение на предсърдното мъждение. Това е именно радиофреквентната аблация. Тя може да бъде направена както в електрофизиологична лаборатория, така и по хирургичен път. Всъщност се правят нещо като микроизгаряния на пулмоналните вени, така че да не може ненормални импулси, грубо казано, да се пренесат от тези пулмонални вени към сърцето и да предизвикат предсърдно мъждение. Методът е със сравнително висока успеваемост, около 70%, и може би това е бъдещето на лечението на предсърдното мъждение. Радиофреквентната аблация е инвазивен метод за лечение на сърдечните аритмии, при който се пропуска високочастотен ток в сърцето чрез катетър, въведен под рентгенов контрол в специализирана лаборатория през венозен или артериален съд след локална анестезия. Така се постига аблация, т.е. отстраняване на клетки, които са причина за ритъмното нарушение на сърдечната дейност. Тази манипулация не е подходяща за всеки пациент. Затова преди да бъде назначена се извършват множество изследвания, сред които и оценка на сърдечната анатомия. Най-често тя е приложима за пациенти, при които медикаментозното лечение няма резултат или които правят чести пристъпи. Инвазивният метод не води до пълно излекуване, обяснява доктор Кишева. Случаите са различни. Смята се, че до около 70% е излекуването, но е възможно след години да се наблюдават нови рецидиви. Обикновено след самата процедура има 1-3 месеца поддържащо лечение и при част от пациентите не се налага последваща терапия, но все пак те подлежат на профилактични прегледи. При други възникват рецидиви, налага се да се правят няколко последователни процедури. Както казах, всичко е индивидуално и няма такава процедура, която да има 100% гаранция. Това всъщност въпрос на грижа на самите хора ли е и ако е така, кога трябва да започне една профилактика на сърдечно-съдовите заболявания, чието проявления са в по-напреднала възраст обикновено? Всъщност профилактиката на предсърдното мъждение е профилактика въобще на сърдечно-съдовите заболявания, защото то възниква най-често в резултат на други структурни промени на сърцето. Особено застрашени са пациентите, които имат високо кръвно налягане, артериална хипертония, пациентите с исхемична болест на сърцето, с някакви клапни заболявания, възпалителни заболявания, защото всички тези заболявания увреждат в някаква степен сърдечния мускул и в него се развива нещо като мъртва тъкан, както когато паднем, имаме рана и се образува белег, подобно нещо се развива и в сърцето, процесът се нарича фиброза. И целта на профилактиката е да предпазим сърцето от образуването на тази фиброзна тъкан. Ние имахме в нашата клиника проект, съвместен с Медицинския университет Варна, при който изследвахме точно кои са факторите, водещи до фиброза и каква е ролята на тази фиброза за развитие на предсърдното мъждение. И установихме, че наред с възрастта, наистина артериалната хипертония има водещо място като рисков фактор. Значение за предсърдното мъждение имат също така и други заболявания, като такива на щитовидната жлеза, включващи както свръхфункция, така и недостатъчно синтезиране на хормони. Подаграта също е така един от новите рискови фактори, за които все повече се намират доказателства. Бъбречната увреда, захарния диабет. Така че множество са факторите и профилактиката на всички тези заболявания води и до профилактика на предсърдното мъждение.
Това, което всеки може да прави, е да спортува. За спорта е доказано, че предпазва сърцето от развитие на и на сърдечна недостатъчност, и за аритмиите също е доказано. И профилактиката трябва да започне в ранна възраст. Друго нещо, което можем да правим, е да се спазва нормално телесно тегло, затлъстяването също е рисков фактор. Разбира се, тютюнопушенето, алкохола оказва много сериозно влияние върху предсърдното мъждение и може да предизвика пристъп. Знаете, в скандинавските страни обикновено в петък и събота има ексцесивна консумация на алкохол, което води до така наречения Holiday Heart синдром, или това е синдрома на празничното сърце, на празнуващото сърце. Наистина приема на голямо количество алкохол може да извади сърцето извън ритъм. Е по-добре пациентите, които имат някакви симптоми, да приемат по-умерени количества алкохол. Между другото, интересен факт е, че шоколада пък предпазва от аритмия. Приема на шоколад 3 пъти в месеца има протективен ефект, защото самото какао има противовъзпалителен ефект, а освен това в шоколада има и магнези, микроелемент, който спомага за предпазване, за по-добра проводна функция. 3 пъти в месеца, тук вече сериозно оплашихте любителите на сладкото. 3 пъти в месеца. Поне 3 пъти в месеца. Попърченце, черешо. Изследването е правено в Дания. Няма разлика между това дали е черен или млечен шоколада. И се смята, че между 50 и 100 грама са една добра доза. Широко разпространено схващане в обществото, че аспирина има някаква магична роля за дейността на сърцето. И много хора практикуват употреба на аспирин по едно хапче вечер. Има ли истина или това е някакъв мит, който така фигурира свободно? Аспирина наистина е супер лекарство. И той има профилактична роля при редица сърдечно-съдови, гастроинтестинални заболявания, но точно при предсърдно мъждене не е редно да се прилага аспирин. Той не разрежда достатъчно кръвта, не предпазва от образуване на тромби и, за съжаление, много хора приемат аспирин без да имат ефект по отношение на кръвосъсирването, а от друга страна пък той си има и странични ефекти върху гастроинтестиналния тракт. Така че моя съвет е пациентите да търсят личния лекар, да търсят кардиолог и да настояват да получават подходящ медикамент. Аспирина, казахме, че има много други приложения. Кардиолозите ни съветват да спазваме прости правила в ежедневието си, за да предотвратим появата на сърдечно-съдови заболявания. Добрият двигателен режим, контрола върху теглото, внимателната употреба на алкохол и лишаване от цигари дават добър резултат, уверяват специалистите.